Е, здравейте, банда! В днешното кратко полезно видео ще ви покажа какво всъщност трябва да се направи, ако имаме симптом с A64G, S64G или пък RS4G. Всички те си имат един и същи проблем. Когато завъртим пълен десен волан, цялото табло започва да изгрява като коледна елха с някои от добре познатите символи. Не ни работи IBS системата, не ни работи окачването, не работи централна електроника, не работи каншина и прочие. Всичко се изрежда едно по едно до изправяне на волана и съответно следващото палене. Много хора са си блъскали главата в стената и това кратко видео цели за има за цел по-скоро да покаже къде в тази стена е вратата за излизане, за да не си блъскаме главата в стената и да се мъчиме всеки път да излезем навън. Изхода тук се крие в десния рог и нека заедно погледнем къде всъщност живее проблема. Цялата инсталация, която захранва дясната страна, минава по нашия рог и слиза надолу, захранвайки цялата страна. Дали окачване, дали IBS, дали някакви други компоненти, които имаме от страницата. Абсолютно всичко минава от тук. Единствената грешка, която се записва, нека отиваме до диагностиката, е съответно C101B14. Това е грешка за нашия десен IBS сензор. Съответно, въпросната грешка ни води към него. Отворена верига. Дали проблема обаче е в него, силно се съмняваме. По-скоро грешката е така подвеждаща грешка. Затова и правя това кратко видео. Проблема се крие в нашия сноб. Прекъсва се, виждаме от тук, имаме доста линии, които минават, прекъсват се и всеки път, когато навивате волана, инсталацията се опъва и дърпа нашите притрити кабели. Оттам вече идва и нашия проблем. Как се оправя конкретното нещо? Ами, не с поправка на кабелите, защото доста места ще трябва да поправяте, които са се претрили. Директно се предприема замяна на цялата инсталация, защото реално погледнато вие не знаете къде по пътя се е протрила. И гледате, че Audi са си направили решение за конкретния проблем. Ето, достатъчно дълги кабели, точно там, където може да има проблем. И съответно цялата гумирана част по стандартите на IBS системата. Всичко това си идва оригинално, така че не се занимавате с поправка на инсталация и с някакви закърпителни процедури. Оставете кръпките в миналото. Новите автомобили, инсталацията им се поправя с изцяло нова инсталация на парчета. Тази инсталация, сега някой ще си каже, струва 1000 лева. Истината е, че тази инсталация струва малко над 200 лева, така че не е нещо, което е болка за умиране, не е нещо, което 15 пъти да се прави, да наставяте основна инсталация и така нататък. Надявам се, че това кратко видео е било полезно. Сподели го, за да стигнем до повече хора и да сме полезни на повече собственици на тези прекрасни А6-ици. Усмихвайте се и предлагайте цялостни решения.